Идваме при следващия печеливш, който си спечели близо 1000 лева. Здравейте, приятели, тук сме с поредния печеливш от Игра.бг, Стефан Рафаилов, който си спечели близо 1000 лева от Игра.бг. От колко време, Стефчо, играеш в Игра.бг? От една година. От една година. С талон от колко лева спечели тези награди? Единия от 5 лева, други от 10 лева. Тоест с 15 лева имаш близо 1000 лева. По колко пъти на седмица пускаш талони в Игра.бг? 2 пъти. 2 пъти, долу-горе ти стана като традиция, така ли? Да. Къде те завари новината, че си спечелил? В колата на път за купон. А какво си пожелаваш като следваща печалба от Игра.бг? Джакпот, естествено. 100 000 и нагоре. Да. Въртиш ли колелото всеки ден? Аз лично го въртя и много ме кефи. Всеки ден, да. Отива. Какво ще кажеш на хората, които още не са пробвали да играят в Игра.бг? Да си играят играта редовно. Печели се, нали? Абсолютно. И не забравяйте, всяка седмица джакпот над 25 000 лева, а в края на всеки месец джакпот от над 100 000 лева. Къде? В Игра.бг.